здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси, като сега ще отговоря на Росен Бозов, който се интересува от това как се следи скоростта на движение на автомобилите при виртуален автомобил за сигурност, при жълти знамена, какви са правилата изобщо в тази посока. Аз мисля, че сме говорили за начина, по който се определя скоростта на движение на автомобилите при появата на виртуален автомобил за сигурност, за това, че се задава едно време, което се избира на базата на тренировките в петък, което е значително по-ниско като скорост от това, с което по принцип се движат автомобилите в Формула 1. А пилотите обикновено се стремят към това време, използвайки бутон на колана с програма, която приблизително дава така, преминаването на всеки един от секторите с нужното темпо. Има отклонения от така, стандартно зададената стойност, които са в рамките също на няколко процента, но под определена граница, която FIA задава. Спомняте си всички много ясно как коментирахме начина, по който Фетел изпревари Льюис Хамилтън в началото на сезона. В условията на виртуален автомобил за сигурност, по-ниското темпо, с което се движеше Льюис в конкретната ситуация, има и случаи, в които пък достига абсолютния лимит на движение с приблизително 35% по-ниска скорост от условно зададеното секторно време. При появата на жълти знамена, пилотите са длъжни да намалят значително скоростта, като задължително тя да минават с по-ниско темпо, отколкото в предходните обиколки. Когато знамената са две жълти и се показват много интензивно пред очите на пилотите, значи, че опасността е много голяма, скоростта трябва още да бъде свалена. По принцип, на повечето автомобили от Формула 1, в момента всички тези параметри са предварително зададени при натискане на бутона за виртуален автомобил за сигурност. Ако има някакво нарушение от страна на пилота, дори в рамките на секундата, веднага светват светлините, които индикират, че той се движи по-бързо, колкото трябва и слиза под определената граница. Така че благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.